Корман Исмаилов е бивш депутат от ДПС, а сега е председател на партията Свобода и достоинство, която е част от реформаторския блок. Вие бяхте и шеф на младежкото ДПС. Бил сте гост в това студио. За това ли напуснахте ДПС? За това, което сега излиза на повърхността около случая от Бисеров? Това, което се случваше, когато ние бяхме вътре и заради което бяхме изключени реално, бяха точно подобните примери, от които прозираше и въхаше на корупция. На задкулисни интереси, на задкулисни схеми, на усещането, че политика, икономика, финанси, енергетика са пипалата на мафията. Така че това бяха нашите критики тогава и към председателя за прословутите комисионни по договорите за Цънков камък, които пред цялото общество стана ясно и видно, че са скълъпени, прикрити под фиктивни договори. Така че нищо не ни изненадва от това, което се случва и в момента. Като гледаме назад, можете ли да кажете как вие, редови и не толкова редови членове на ДПС, приехте идването на българската квота, хайде така да наречем, имената Бисеров, Цонев, Костадинов, Пеевски? Аз съм човек, който не приема така нещата и не прави такова разделение българска, турска или каквато и да било. Но беше видно, че тези колеги наши взимаха силата си и така да кажем авторитета си отгоре лично от председателя, защото той ги издигна, той им осигури това влияние и власт в партиите, които, както се вижда, те са използвали в други задкулисни схеми. Обаче, както беше изненадана днес една журналистка от това, че Христо Бисеров бил богат човек и защо му било нужно всичко това, не правейки елементарни връзки, но все пак тези видими прояви на богатство са ви правили впечатление? Определено. Аз хората това, което виждат и днес в едно предаване казах следното, че ако събереме богатството, сараите, вилите на всички тези така видни политици, сигурно ще засенчат дворците на Чаушеско в Букурещ. Това е, за съжаление, нашата действителност. Аз мога само да кажа, че колегата Бисов, когато бях и народен представител, той беше един от най-активните по отношение на законодателната дейност. Тоест, имаха много предложения за промени, поправки в законите. И се оказва, че точно тези, които градят правилата и законите, ги заобикалят и не ги спазват. Правя и веднага връзка с новия законопроект, внесен от бившите колеги Пеевски и Йордан Цонев. Те са така от близкия кръг приятели на господин Бисеров. Закона за офшорните компании, за изясняване на собствеността. Или пък какво би станало, ако господин Пеевски беше днес начело на ДАНС. Така че това са все риторични въпроси, това са все очевидни връзки. И всички водят към едно място. Водят към задкулисието, водят към това, че няма преграда пред тези хора, които да ги спре. Трябва да поздравим, разбира се, специализираните органи, че са предприели действия въпреки имунитетите и високите позиции. Какви процеси текат сега в ДПС? Днес Бойко Борисов, ние след малко ще чуем и отзиви на случаят Бисеров от всякакви парламентарни групи, но той каза, интересни процеси текат сега в ДПС. Според вас, господин Исмаилов, какви още процеси като... и знае ли е, т.е. освобождаването в неделя на Христо Бисеров от Ахмед Доган и от Лютви Местан е станало явно след тази информация, която е дошла от ДАНС? Свидетели сме как се прави опит веднага да бъде потулен, приключен случай, изведен от сферата на политическото. Как един от най-така силните влиятелни по отношение на кадруване в сферата на законодателната власт хора в страната, изведнъж все едно не е бил народен представител, все едно не е бил заместник-председател на Народното събрание, все едно не е бил заместник-председател, отговарящ за стратегиите за развитието в ДПС. Това е абсурдно, това е цинично и да се говори, че ние нищо не знаем, че ние сме изненадани, няма как, добре, няма как да хване. Има ли битка между лобита в ДПС?
в която Ахмед Доган по някакъв начин е взел страна? Моята теза е, че хората и кръговете, в които инвестира Ахмед Доган, станаха по-силни и по-влиятелни, започнаха да не се съобразяват. Това кръгът Пеевски ли е? Това са кръгове в финансите, в енергетиката и в икономиката и в медиите, разбира се. Тоест, направих връзката с Южен поток. Знаете, силата на почетния председател е в хидроенергетиката и енергетиката като цяло. Много добре знаем, че как той разбира политиката, връзката на политиката с бизнеса по отношение на проектите, комисионните, консултантите. Това ми е ясно, но вие не ми отговорихте на въпроса, защото ние след малко с политолога Момчил Дойчев ще говорим за това. Факт е, че всичко това се случи след оставката на Бойко Найденов, след посещението в Съединените щати на вътрешния министър Цветлин Йовчев и че информацията в ДАНС е дошла от западните специални служби за всичко това. Ето, това са факти. Това са факти, могат да бъдат направени различни връзки, в това число и спекулативни, но изводът е това. Изводът е, че има много силно задкулисие, има корумпирана политическа власт и това влияе в различните сектори на обществения живот. Това тотално ерозира имиджа на страната ни като член на Европейския съюз. Много ви благодаря. Корман Исмаилов, бивш член и депутат от Движението за права и свободи, сега председател на партията Свобода и достоинство.